Да. Добре. Ти на идиот, че ми приличаш. Чакайте долу. Да. Няма. След 2 часа. А за мене? Георги. Ох, нищо. Какво? Обувки ли? Да, да. Те са малки. Ара, мисъл там, ба. Точно. Сега се съраба и гледа Ивоната. А те ги няма вече. Те ще си отишат. Токовете. Е, това е. Браво. Браво. Ресторанта ми хареса, защото съм се смяла много. Знам, че не. Салата да изяде. Краставичка има, домат има. Няма и още. Ютуе. Не.